Бедни хора ще останат бедни, дори да им даваш много пари. И за тази истина има една история, която сега ще ви разкажа. Накрая ще разберете защо и да даваш, и да не даваш, беден човек ще остане беден, защото бедността не е просто, как да ви кажа, зависи от решенията, които приемаш. Това определя дали ще бъдеш богат или беден. Веднъж срещам един човек, който много е закъсал и гледам, пие така, казвам ясно. Дай ще му помогна да сменим положението. И му подарявам едно камионче. И човека така да доставя стоки, контли, спидили, нямам спомен. И съответно човека тръгва да доставя продукти, изкарва някакви пари. В един момент обаче нещо позакъсва и решава да продаде камиончето и да купи мотор. И тръгва с този мотор да доставя стоки, минава известно време, идва пак някакви проблеми и решава да продаде този мотор и да купи колело. След известно време отново идват някакви проблеми, зима, с колело не става и човека решава, нали, да продаде и колело. Тогава спират и доставки, спират всичко и на остатъка с парите решава да купи отново алкохол и да се напие. И минавайки отново виждам същата ситуация, която видях преди време и реших, че повече нямам да давам пари. Защото каквото и да правиш, човека, ако не е разбрал принципа на парите, ако не е разбрал какви решения трябва да приема, за да стане адекватен, да стане на крака, ти колко да му наливаш пари и милиони да даваш, в крайна сметка резултатът ще е един. Парите са заминали и проблемите са се върнали. Хубав ден на всички!